За всеки ли има бонус? Даже и за Рачков. Персонални бонуси всеки ден. WinBet BG. Уважаеми приятели на господари.com, започва новия епизод на нашия фенкаст. В него ще ви срещнем с една легенда на българския футбол, любимец на много от феновете, често търсят неговото мнение по темата български футбол, ЦСКА, национален отбор. С над 300 мача в професионалната си кариера, играе в един от най-силните отбори в историята на ЦСКА, национален състезател, а по-настоящен бизнесмен и заклет фен на армейците. Георги Илиев Майкъла, благодаря му, че е тук при нас. Гледам те си в по-добро настроение. Може би това се дължи на последните победи на ЦСКА в първенството след много слабия старт. Може би ще излезне, че това връщане на новия треньор е положително за ЦСКА. Наистина, последните три мача ЦСКА играе добре, но по-добре е да влезнем в добра кондиция с публиката. Защото един клуб е на феновете. И феновете са основните в един клуб. Каквото и да правиш друго, ако те не са доволни, а те в момента не са доволни от начина на управление. Дали са прави, дали не, това не може да... Ето това искам, защото ти си бил и от двете страни. И като футболист, а след това и като селекционер, като изпълнителен директор в един много труден период за ЦСКА. Аз съм бил, но аз имам друг бизнес и ЦСКА не ми е заплатата основната. А на моите колеги заплатата има основната в ЦСКА, когато работят. И това е големия проблем. Защото големите проблеми на ЦСКА и на Левски дойдеха от играчи, бивши мои колеги, които подписват договори безобразни, които изобщо не са в ущърб на клубовете и затова ЦСКА имаше 29 милиона, Левски 30 милиона. Задължения. За последните 10, примерно, или 12 години. Какви грешки виждаш сега, понеже ти отвори тази тема? Тя със сигурност щеше да бъде засегната в нашия разговор, но малко по-късно. Но като сме почнали от вратата за краката, какви грешки виждаш в този момент в управлението на клуба? Не може два големи клуба да не плащат 10-11 години данъци. Осигуровки, ДДС. И те се натрупват. Не може да подписваш договори с безобразни футболисти, по 6-700 хиляди евро имаме ЦСКА за един футболист, който не е играл ЦСКА една минута. И комисионна... Имаше хубави договори, да. 67 хиляди евро. А сега в момента, в този момент, виждаш ли нещо, което наистина правилно дразни феновете и те негодуват срещу? Виждам, разбира се, след като се занимавам с бизнес. Бизнесът е тежко нещо, но пък виждам и другата страна, че той, който дава парите, той определя всичко. Значи всеки собственик си казва, ми ела тук, давай 15 милиона на година и кажи как да се управлява. И това е лошото, че ЦСКА нивото е много по-различно от Литекс. Много по-високо от Ловеч. София просто мисля, че е столица на България, а Ловеч не е столица на България. Нали? И за това е този проблем, защото феновете на ЦСКА са свикнали да има едно коректно и редовно управление и правилно професионално на клуба. А това го няма. А това го нямаше и при всички собственици до сега. Значи те не е само Гриша Ганчев виновен, но освен Лудогорец, нито един клуб няма правилно управление за мен. Последните 20 години, примерно. Нито един клуб. Договорите се подписват 70% в тежест на клуба, с играчи, не може да имаш по 14 чужденци, не можеш за 9 години да смениш 11-12 треньора, 7-8 директори на детско-юнската школа. Няма как да направиш сериозен клуб така. Не от към треньорите, много силно. Ние скоро имаме една забавна рубрика с един колега топ 5 и се оказа, че в аферата Гриша Ганчев сега в ЦСКА са около 20 треньори сменени за под 7 години. Не са малко, 8 години. 8, да. 7-8. Без да броиме тия, които са били временно за по 2-3 мача. Тия не ги броиме. Тези в детско-юнската школа. Каква школа да извадиме след като смених 8 директор? Какво лошо? Спас Живизов, по-лош директор ли от тия всичките? 8-9 или?
Ради Здравка или който е Девес, Стойчо Младенов, Любо Пенев. Можеш да го сравняваш като треньор Любо Пенев. Но сега в момента, треньор, който сме го изгонили преди 2 години, сега ЦСКА почва да се съживява. Може би е на лучка от така някаква химия между професионализма и отговорността, но това не е също още ЦСКА. Това щях да те питам, тези поредни, няколко поредни победи, смяташ ли, че сложиха кардинално край на кризата в началото на сезона? Кризата от към резултати, от към игра. Или трябва да се изчака големия матч с Левски? И нека да дойдат тия сериозните матчове. Лудогорец, Левски... Те Лудогорец мина единия, но тогава отбора, нали, беше в тежка ситуация. Едни и същи играчи са. Едни и същи играчи. Надявам се, че ще продължи това нещо, но ние имаме много по-важни неща от това. Аз не знам защо винаги се обръщат всички журналисти и твои колеги. Обръщат първо на отбора, на играчите. Ми ние играем с по 9-10 чужденци в състава. Преди тебе в нашата поредица гости бяха други именити, големи, бивши футболисти, треньори в ЦСКА. Димитър Пенев и Лъчезар Танев. И двамата казаха тук, че наистина на моменти не могат да разберат присъствието на толкова много чужденци. Чужденец-треньор и обикновено максимум двама българи в състава, понякога и един. А понякога и нито един, ако го няма Иван Торицов. Ама те това става и в Левски. И в Лудогорец доста отбори вече по 8-9 чужденци играят. Но те са Лудогорец е, да. В Лудогорец е отдавна. Ето, примерно, вчера една част гледах Левски със Славия. Ами разликата е много голяма от тия 4-5 чужденци в Левски нападатели. Гледаш най-елементарното едно надбягване на 10 метра. Негъра го надбягва с 2 метра. Няма как да стане. Намекваш, че в ЦСКА няма такава разлика, не правят такава разлика ли чужденците? Разбира се, имаме 3-4 интересни. Имаме интересни, но 3-4, не повече от 5. А имаме 15 на заплати. Но това си е на собственика. Той си над как да си вадят пари. Богати хора са собствениците на ЦСКА. И за мен основно се надявам да почнем стадиона. Това, което се коментира, че един човек пуска от 20... жалби, това е несериозно, не професионално и не е нормално. Първо за държавата, второ за Министерство на спорта и трето, че не искат да кажат кой е той. Тълкуват имена, заместник, кмет, някакъв, някъде. Ти се занимаваш от много години с строителство. Като изпълнителен директор, още по твое време си спомням, че се заговори за модернизация, даже почнаха някои неща по централната трибуна, във ВИПа да се правят. И от тогава проекта за нов стадион и за модернизацията на Българска армия си стои на книга. Иначе, то е елементарно. Аз не знам защо така осложняват нещата. Ремонт и преустройство се дава от главния архитект разрешение и виза. Оттам се съгласува в Министерство на културата, където съм много благодарен на Вежди Рашидов. Той беше тогава. И всичко идва, почваш да го правиш. Променихме тенис, кортовете ги сменихме на игрища. Облекох стадиона с италбонд, нови дограми, 300 футьола горе, ложи. За първ път видяха какво е ложа. И от тогава... Аз я видях в Лудогорец за първ път. И това ми направи впечатление. Даже имах и ми помагнаха доста от ръководството на Лудогорец с архитекти, с фирми, които взех декинг, взех много неща от тех. Това се прави. Така се прави професионалното, защото една ложа е бизнес. Тя не е само да гледаш мачове. Там се прави бизнес. Сега пак се говори за същото, за нов стадион. Реално ли е това да се случи в близките 2 или 3 години? Значи за 10 години тези новите собственици, богатите хора, не са направили в ЦСКА на стадиона инвестиция за 100 лева. И това им прави впечатление на феновете. Абсолютно нищо. Плюс това, което са решили да дариме там 27 декара на държавата, на общината или не знам на кой, ние нямаме децата, къде ние имаме там 560 деца. Къде ще играят тия деца? Защо никой от вас не запита това ръководство с каква лекота взеха ни червено знаме, тотално унищожиха школата на червено знаме, с един паркинг елементарен, който паркинг трябваше по проект да е под земята, отгоре да имаше, да има 2 терена за децата. Това също никой. Никой от феновете не взе нещо да си чул, че феновете са възмутени от това нещо на държавата.
на някакви стачки да бяха отишли днес. Имаше след това и с волейболната зала на ЦСКА големи проблеми. Работа. Големи проблеми с тенис кортовете там. Също направиха зала по гимнастика. Нито един от феновете не се не излезна да мнението да каже, че това не е за ЦСКА. Сега същото за стадиона. Да си чул някакво мнение, че не взимат тия и те са съгласни с това. Къде ще тренират децата? Но аз това, което виждам, или поне това, което и Гриша Ганчев каза в последното си интервю, и новите акционери в клуба, казват, че цел номер едно е стадион. И ЦСКА ще има много са убедени и уверени, че нов стадион добре, ще има. Ще... Реконструиран. То нов съвсем не може да има. Защо? И нали там трябва да е в чашката на сегашното. Чашката е даже по-малка. Даже намаляваме чашката. Архитектът ми е много добър приятел. Той ми... Какво ти казва архитектът, като си говорите той за новия ми проектира стадион? Болницата. Един от много добрите архитекти. Ще има нов стадион. Да, и той е хубаво проектиран, но ми прави няколко неща, които аз го питам защо. Защо не се правят това изискване на ЦСКА? Първо за терените за детско-юнската школа. Къде ще отидат? Ще ли сме да купиме на 20 км извън София 100 декара да правим база? Ти ще закараш ли детето на 20-30 км в 5 часа на тренировка? Трудно за дръстването е, да. 2 часа. Шумия. Трудно е, нали? А никой не го коментира това. Защо ще ги даряваме? Те са на ЦСКА. Те са наши. Те са на всички поколения. Като опитен, не в футболно отношение, а в отношение строителство и бизнес, какво би посъветвал? Питал ли те някой от ЦСКА? Каза никой. Един съвет. Никой. Аз го имам и проекта. Аз ходих, гледах в Братислава, в Унгария, в Чехия стадиони и такива, в Прага. Стадиони в града. Правиш 3 етажа паркинг под земята. Правиш и за 24-5 хиляди човека. Сега гледам 15 хиляди човека стадион. Стадион Народна армия трябва да е минимум за 25 хиляди човека. Между 1500 евро и 2000 евро струва една седалка. Това е стадиона. Значи ако е 25 хиляди човека, ги умножаваш. По 2000 евро, 50 хиляди, 100 милиона струва стадион. Ще се пълни ли всеки матч този стадион? Ами публиката по българските стадиони намаля драстично, за съжаление. Да, ма. Освен за дербитата, Левски ЦСКА, Лудогорец ЦСКА, Лудогорец Левски. На стадиони по мое време, сакът бех изпълнителен директор, имахме между 10 и 12 хиляди публика ЦСКА. Средна по същата. Средна. И като направя хубавия стадион, ще дойдат 15-20. Не се ли случи хубаво, че някои събития в ЦСКА, знаеш за кои говоря, от 2016 година до сега, които малко разколебаха, разделиха до някъде червената публика? Тотално щета беше това. Това е най-големия позор за ЦСКА, разделението тогава и приемането на нов ЦСКА, на нови два ЦСКА. И обявяването на фалит на стария с 26 милиона задължени, от които 11 милиона ДДС и неплатени данъци. Държавата е тотално абдикирала от спорта и от футбол в София. Може ли да бъде спасен ЦСКА? Разбира се, няма никакъв проблем. Автентичното дружество. Какво съм аз? Истинското дружество. Истинското. 25 милиона аз съм подписал фалита по решение на фенове и на новето ЦСКА. Кой носи най-голямата отговорност за фалита? Феновете. Феновете и държавата. Не можеш ЦСКА. Всичките Гриша Ганчев им предложи 3 варианта. Ново ЦСКА, Етрополе преименувано ЦСКА, взима лиценза на Литък, Литък взима на Етрополе. Другото е старото ЦСКА да се такова и третото е пак едно такова измислено беше. И феновете избраха новото ЦСКА. Това феновете, феновете, понеже за това се казва фенкаст, и феновете имат някои въпроси и това, което писаха хората на нашата поща е да те питам, подкрепиш ли този ЦСКА, който игра на стадион Българска армия? Да, ти ходиш на мачове на ЦСКА. Даже си купувам карта. Да, ще си купуваш карта. Да, подкрепям го, защото е на Народна армия. Да, и другото, което е при положение, че емблемата беше взета и тъна и тъна. Значи ние имаме 14 емблеми. Аз не знам, що спекулира с тази емблема. Ние сме се сменили 9 пъти, аз съм ги гледал, при мен има и заповедите тия за колкото искаш може. Това беше едно, той Гриша Ганчев мисля, че го каза, фърляне, така 8 милиона може, в канала, може ли да направя, да, ще си направя детско-юнска школа великолепна, с център за възстановяване, с център с спа за децата, с фитнес за тях, с всичко, с храна. Някои твои колеги от онова златно поколение, златния отбор 81-82 година, за Стойчо Младенов и 80-та, Стойчо Младенов. Станахме за първ път шампиони. Да, каза преди време, че иска преди да умре да види ЦСКА обединен. Допускаш ли, че двете ЦСКА-та не изглежда ли тотално невъзможно в този момент? Ми на мен ми се иска
Докато са това ръководство, няма да стане. Няма да стане. Но мисля, че рано или късно ще стане. Просто е несериозно да има две ЦСКА. Това не знам защо го допуснаха. И това мисля, че тогава също държавата взе това решение да има две ЦСКА. Ако беше нормална държава, нямаше да стане. За да завършим темата стадион и база, вярваш ли, оптимист ли си наистина от това, което виждаш и чуваш от архитект, строители, ръководство на ЦСКА, че в близките 2 или 3 години ще има нов стадион Българска армия, Борисовата градина? И това е мечтата на феновете. И на нас също. Проектът е приличен, но ръководството гарантира, че има финансиране. Парите ги има. Няма, то е за 15 000 човека. Слагаш 1500 евро, 1800 до 2000, 30 милиона. 60 милиона лева, нищо не е. Те в Пловдив са по 60 милиона стадионите. Двата са по 60 милиона. Да, толкова, толкова. Да, Пловдив държавата прави 2 стадиона за 130 милиона, а ние не можем да направим за 60 милиона в София. Народна армия. 2023 година. Не, 1993, 2023 година. 4 пъти отлагаме вече това сега. Почват... Ние национален стадион нямаме. Това е другото тема, след малко ще... гледам 5 пъти вече отлагат ЦСКА за почване на стадиона. Сега гледам 24-та се говори, жалби... Те не ЦСКА непрекъснато някакви значи, жалби. Значи имаме всички разрешения, няма жалби. Значи когато имаш правила и имаш отпуснато от всичките, от главен архитект, от кмет на София, кмет на района, зелени системи, всичко, няма никакви претенции. Стадионът се намалява, даже се събира, защото пистата отпада. Стадионът е много добре проектиран. За мен единственият проблем на стадиона беше, че не е поне 20 000 човека. И второто, че под земята нямаме гаражи, защото имало черви под земята. Това е някакво безумие в България. Това е също с магистралите, това е с зимните курорти. Пуска някой жалба и те спират 3 етажа под земята, защото един стадион не е само в събота мача. От неделя ти отиваш, децата ти там. Обядваш, пиеш кафе, купуваш си в магазина нещо, разхожда се, това е бизнес. Всеки, който е нормален човек, е отишъл в Европа да види един от новите стадиони. Последните 20 години направен, това е стадион, който вади пари и издържа клуба. А Македония направи един стадион за 300 милиона евро. Да, ама го видяхме този стадион сега на Шкупи и на Левски. Те тотално този стадион не прилича на нов стадион. Да. Албания направиха стадион. И УЕФА ги глобиха точно поради тази причина. Да, ама УЕФА им даде парите. Защо България, София няма стадион? Защо националния отбор обикаля като сираче по България много да търси въпроси, стадион? Да, много въпроси са. Много въпроси, неудобни въпроси. Но вярваш, че ЦСКА ще има нов стадион в скоро време? Скоро време, значи скоро е... Говоря до 3-4-5 години. Скоро аз като дойдех изпълнителен директор, такава мизерия заварих на Народна армия, такава мизерия заварих в детско-юнската школа, че ми беше срам да че работя в този клуб и че съм израснал, защото те не го споменават, но аз съм юноша на ЦСКА, и аз съм майстор на спорта, и аз съм 3 години шампион и няколко купи, но едното няма нищо общо. Това, което ти казваш, не може да плюеш Стойчо Младенов, не може да спаш Дживизов, не може Ради Здравко да нема достъп до стадиона. Това е на Томанов, да ги замераш на стадиона. Това е ти е дома. На всички поколения това е дома. А тия фенове вчера са дошли. Бащите са им ходили. Те какво общо имат ЦСКА? Са дошли, ще ги замерят с пейки там, с камъниства. Това не е професионално, не е нормално фенове на ЦСКА така да се държат с легенди. Това са човек, който е ставал шампион. Аз бях направил 50 места, който е ставал шампион и играл 50%. Годината, който е шампион, да има безплатно ложа, храна, напитки. Това е едно уважение към този човек. Кой сега ги уважава? Починаха 10 човек. Те не знаят даже какво им се случва на тия хора. Те са тотално ветераните. Добре, че Фичо там събира един път годината. Преди коледен нова година, банкет, да. Коледен банкет. Да, коледен банкет. Пак момчето нещо е направил. Но трябва да имаш лично ти в ЦСКА. Затова Лешки, те говорят за тази фирма, но мен това е една много професионална фирма, която им дигна първо оборотите на продажби на билети, магазини, онлайн пазаруване, онлайн
билети играят в Пловдив, те продават тук, все едно играят на Василевски билети. Значи те се, защо взеха Наско Сираков фактор, нали? По всеко време съди и работи с всичко, играчи, терени. Боримиров, Мари. Ами виждаш, че и в Левския разделение на, на феновете, ами, в момента, да, срещу стана. За ръководството и срещу ръководството. Ми да, аз не знам защо Мари си тръгна. Значи, имаш ли обяснение? Ми нямам обяснение. Са, типично българска такава черта за мен, ако Мари беше останал, ти виждаш, вече те имат 4-5 много сериозни трансфери. Сериозни играчи. Разлика. Това, че губят някои мачове, че трудно бият, и ние сме така, и ние имаме, но вътре това разделение с ИФА и Левски ЦСКА. Но те имат стадион, но нямат козирка. Ние с тебе колко години говорим за козирката, че не могат да я построят? Още няма козирката. Чакат я. Значи и ние чакаме стадиона. Може да няма дата, на която ще почне ЦСКА да прави стадиона. Казваме март до година или... Чото вече няма, то почва зимата. Сега не може да. Сега не може да се прави. Сега не може. Изведете този човек, бе. Тия жалби, нали, отиват до някъде. Името му не може ли да излезе? Защо никой не седне да говори с него? Защо пускаш тия жалби? Колко пари получаваш, за да пускаш жалбите? Защото в България всички жалби са пари. Продължаваме, връщаме се лека по лека от стадиона, се върнахме към ситуацията и събитията на терена. Поговорим още малко за ЦСКА. Как гледаш на завръщането на Нестор Елместо? Труден старт, много тежка загуба от Септи с 0-4. Там даже ти, понеже беше прогнозирал, че и двата матча ги бият, много те ядат за тия прогнози. Ужас. Някой път много те ядат за тия прогнози. Казват, че трябва да се играе, ако се залага, трябва да се играе срещу твоите прогнози. Вчера взех 500 лева, бех заложил, че Лешки ще бие с 2 гола. Има там ама свидетели. Само иначе, като дадеш някъде по вестници по... Ами, виж сега да ти кажа защо. Аз никога не съм играл за Лозия, не съм плащал. Ти знаеш, но когато предната година една дуспа ни спаси да не сме шампиони и отбора играеше прилично, биеше ние, какво правиме? Какво правиме? Сменихме треньора. Прекрасен шанс изпусна ЦСКА. Наистина една дуспа. Една дуспа. Раздели ЦСКА. И то, тогава беше дуспата проблем на ръководството. Никой не давай на бек да бие дуспа. Решаваш. Защо? И ти си да бил защитник, защо така? Аз съм бил само една дуспа. Така. Я вкарах на Боби Михайлов. Финал за купата на България. Можеш да го провериш. Трябва да си перде, за да вкараш такава дуспа в тия минути. Видиш, и знаеш, че ще я вкараш. Отидеш, взимаш тапката и я вкарваш. Коя беха дали да бие гол майстора, ни ще да я вкара. Стоицов се беше опрос. Само тая дуспа ли лиши ЦСКА? Само тая не лиши. Заслужаваш ли ЦСКА да стана шампион от тебе? Да, разбира се, бехме равностойни с Лудогорец. Лудогорец беше както и сега, Лудогорец и сега. Ще не... да те питам, сега сценарий очакваш ли да се повтори или ще има и други отбори? Много изненадващо за мен е Черно море и Локомотив Пловдив след 10 кръга лидер, 11 даже вече. Защо изненадващо? Значи Черно море собствениците не се бъркат никога, ни в трансфери, ни в игра, ни в... Има треньор в лицето. Илиан Илиев, има си ръководител един. Илиан си взима добри трансфери, добри играчи, продава си, взима ти пари и играе добър футбол. Локо Пловдив също намериха, напипаха ваксата. Добър треньор им дадохме. Томаш. Да, Саш, Томаш се справя перфектно, момчето. Отбора играе приличен футбол. Но това не значи, че... Издържат ли Черно море Локо Пловдив до края на бягването? Не, ще борят за трето и четвърто место с Левски. С Левски. Изключваш ги Левски от шампионската, от борбата за шампионската титул? Иска ми се. Искате ли се, много сигурен? Ами така, както ги гледах вчера с Славия, не съм сигурен. Просто такава тотална надиграча. Тук... То не надиграване, а разликата между трима черни и трима бели на Славия, тя огромна. Да, и сега казахме за твоите прогнози. Да ги настигнат. Има две големи дербита предстоят в следващите две седмици. Кой? Първото е на Герена. А това Левски са дербита за българското първенство. За българското говорим. Кажи, и след българско. Това Левски ЦСКА. Левски Лудогорец? Да. Къде е мача? В София? В София. Кой е съдия? Още не се знае. Ти искаш сега всичко предварително да имаш в анонс информация. Сигурен ли си, че не се знае? Не се. Ти можеш да знаеш. Аз знам. Не може да загуби Левски този мач. Не може. ЦСКА Левски. На 7 октомври. Едно хикс. Едно хикс. Без победа за Левски. ЦСКА е дома хикс. Не, за Левски говорим. Левски Лудогорец, едно хикс. Така, ЦСКА Левски.
ЦСКА, Лешки. Та ние Лешки, като не биеме, кой да биеме? Няма кой друг. Кой е домакин? ЦСКА. Единица. Единица Фарна. Твърда. Хикса там го махаш. Там го махам Хикса. Не мога да го помасам. Хикса, но много трудни мачове. Много равностойни са. Значи в момента и трите отбора играят добър футбол. Не е много добър, не е отличен, но добър футбол. Лудогорец перфектно си свърши работа за лигата. Би 4 на 0. Обаче в българското там, където има пари, играят добре. Обаче всички казват, че Лудогорец върви надолу от началото на сезона. Толкова грешки в българското първенство не са допускали до сега. Никога. Защитата им е безобразна, играят много слабо. Вратар им е, може да се цани за играч да го вземе някой друг отбор, защото се прави на футболист, прави страхотни грешки и затова давам равностойно между трите клуба. Да. Другото, което е, няма ги футболистите от миналия сезон, които измъкнаха Лудогорец за важните моменти. Игор Тиаго, Кирил Десподов. Не виждам много да ти кажа. Лудогорец винаги са се славяли с дълга резервна скамейка, с много футболисти на един пост, но сега не виждам сериозни заместници на Десподов. Там бързо взимат решения и решават проблем. Фаворит ли Лудогорец за титлата този сезон? Този сезон, сега? 1000%. Така мислиш ти? Да. Не смяташ, че ЦСКА и Левски могат... Да, ние ще се борим за второ и трето място. Сценарий до последен кръг, който го имаше миналия сезон. Така, на една точка разлика и на една дуспа... Смяташ, че трудно ще се повтори? Мисля, че трудно ще се повтори. То, нали, знаеш, птичката един път ти каца на рамото. На ЦСКА два пъти ни бяга шампионската... И два пъти срещу Лудогорец по този начин. По този начин. Единия път на Народна армия. 2 на 0, 2 на 2. Ами гола на Деко в Деков... от прекия свободен удар. Затова ти казвам, че трябва да имаш и... Но те имат организацията, бе. Отидеш, виж... Какво продължава в този момент Лудогорец за превъзхожда според теб ЦСКА? В ръководството, нищо друго. Нищо друго. Те имат 5 човека. 5 човека и всеки си носи отговорността за нещата. Сега е добър треньор, се върна, те сбъркаха... Ивайло Петев ли? Да, сбъркаха с треньорите няколко пъти. Пробват чужденци. И за него веднага се появиха спекулации около някои загуби от началото на сезона, че видиш ли в последния момент, всеки момент ще го сменят. Гледай сега, големите клубове се сменят много бързо. И в ЦСКА се сменят и в Лески. Несто Рао Маестро, колко кредит на доверие има в ЦСКА? За позакрепи се с тези няколко играе победи. Така, трябва да дадем шанс. Аз за мен един треньор под 2 години... Не може да се развие, а няма как да се развие. Саша Илича, рекордьор до тук цял сезон. Човека можеше да остане и този сезон. Професионалист добре работеше. Те всеки вика се учи в България. И те всички се учат, бе. Аз не знам някой да не се учи в България, но ние имаме не по-лоши треньори. Българи. Сега, лошо е за мен основно менеджерите, които водят футболисти. Значи всички играят с някакви схеми. И не водят това, което ти трябва. И лошо е, че никой от ръководството на клубовете не излезне и не носи отговорност за тия трансфери. Нито един треньор в ЦСКА не е станал да каже, аз тези футболисти не съм участвал в трансферите. Това ми дава това работа. Да си чул някой да коментира това нещо. Взима си 20 000 евро за плата и Мари е единствения, който участва в трансферите. За мен. В ЦСКА от години те и феновете и някои от треньорите са казвали, че ръководството прави трансферите. Абсолютно. Но в България масово е така, не е 90% само... клубовете, собствениците правят трансферите. Не ли това е един от големите проблеми, че някой от собствениците дори съм чувал, че казва на треньора, той ще играе десен бек, този ляв, този в центъра на терена. И това го има. Почват. И това ще го вземе. Бързо си повярват, че разбират. Е, за кой ме треньора тогава? За какво ме треньора? Вчера ли беше на Народна армия от Идек, деца играеха. И аз играя тенис там наблизо, въпреки че унищожих тенис клуб ЦСКА. От тенис направихме футболни игрища, защото децата ни нямаха къде да играят. И гледам, играеха малки дечица и един родител, ама така вика по детето си. Идиот, олигофрен. Кво играеш, бе? И аз го попитах. Играли ли сте футбол, разбирате? Не, никой не съм играл. Но човекът... Ето ги ръководителите в ЦСКА и в Лески. Никой не са играли футбол. Наско Сираков поне е играл футбол. Нали? Така е. Много клубове, собствениците са основни
по трансфери, по играчи, по схеми. Тормозат треньорите, тормозат играчите. Но всичко е навързано. Всичко е да си изкараш някакви пари, защото освен футбол, те от друго не могат да изкарат футбол. От трансфери, от играчи, от комисионни. И затова е така. Затова е българския футбол така. Държавата е тотално, може би държавата е собственик на Лешки, на ЦСКА и на Славия и на Локомотив. Защо не ги направи стадионите? Не си собственик. Ако всяка година бяха правили по един стадион, 30 години, айде 20 години да не ги... 20 години, по два стадиона на година, по 100 милиона са 200 милиона. Ние още миналата година подобрихме рекорда за легионери. Мисля, че тази година пак сме го подобрили. Не са им качествата добри на треньорите. Не са качествата добри на децата. Да, футболния съюз веднага ти казвам какво направи, за да ограничи присъствието, да поощри производството на футболисти. Значи футболния съюз не може да направи нищо. Европейските закони не можеш да лишиш чужденеца от труд. Няма право. Значи трябва да излезе някакъв закон, който трябва да играят минимум 6-7 българи в титулярния състав. Това имам предвид. То тръгне едно правило. Ама не, те бяха сложили едно правило. Там минимум един български млад футболист. Да, и от УЕФА им написаха. Не от УЕФА, не. Те си го отмениха тук, не от УЕФА. Нямаш право да лишиш от труд. По-европейски. Ние сме европейска държава. Няма. Това трябва да излезне вътре. Вътре в футболния съюз, заедно с клубовете, големите клубове, с президентите, собствениците да направят, че всеки. Така трябва да играеш 7. Трябва да имаш два терена с изкуствена трева и един с трева за децата, само юношите. Трябва да имаш школа, трябва да имаш общежитие, трябва да имаш възстановителен център. Който го няма клуб, трябва да отиде във втора дивизия или в трета. Лъчо Танов в миналия епизод каза, че са му минавали мисли, срещнал се с повечето президенти и собственици на водещите отбори и категорично не би се кандидатирал за президент на Футболния съюз, защото не вижда желание за промени от страна на клубовете. Той казва, ние отдавна трябваше първенство, съди и всичко да е една силна професионална лига, а Българския футболен съюз да си отговаря за националните, за юношеските, за младежките отбори, да е просто един администратор на процесите. Но той каза, никой не иска силна професионална... И какво ще промени това детско-юношески футбол? Ще направи терените или ще направи стадионите на децата, ще направи възстановителните центрове или стола за храна или... Условията им? Или ще подобри треньорите? Искат ли на нашите клубове, искат ли според тебе промени, нещо да променят? Никой не иска. Никой не иска, ти си собственик, влизаш, първото нещо е клуба, ти си по партийна линия влезнал като собственик, няма такъв, който е в бизнеса да няма поддръжка от държавата. Такъв няма. За да даде 15 милиона, държавата трябва да даде 100 милиона нещо. Ама нали си чувал държавата пък колко пъти е коментирало този въпрос? Казва, ние не може там са частни акционерни дружества и ние в частни акционерни дружества не може да помагаме. Но специално с стадионите смятам през годините, че държавата беше доста пасивна. Не, със всичко е пасивно, но тя дава на собствениците бизнес. Нека да не се крият зад... Всеки собственик има бизнес. Примерно Титан, която беха, или Васил Бошков, или Илия Павлов, или сега имаш Гриша Ганчев. Много интересни случки имаше с собствениците. Със всичките съм бил и знам какво като е. Като изпълнителен директор. Какво им дава държавата, за да дават на Лешки или на ЦСКА. Всичките, както и на Лешки, да не говоря за... Майкъл Чорни, за Владо Грешнов, Богил, за всички. Няколко пъти повтаряш Левски, минали през най-тежкия период от своята история, Левски, толкова много близо на един косъм буквално от фалита. Смяташ ли, че там темата фалит вече е забравена? Доста пари се изчистиха към НАП. Доста пари изчистиха, имат много. Към НАП имат още към 8-9 милиона. И там е 10% лихвата. Наско каза, че най-важният, съвсем скоро Сираков каза, че най-важният матч е този с НАП. До тогава не може да се мисли нищо друго. Прав е, абсолютно. Те ще имат добър отбор. Отбора играе добре. Отбора играе добре. Треньора се справя в момента добре. Екипа е добър. Трябва да пратят двама-трима. Всеки отбор, големите клубове, трябва да пратят чужбина треньори детско-юношеския футбол. Но те веднага ще ти кажат, връщат се в България, кацат на летището. Вие журналистите ги питате, какво видяхте? Как... И веднага въпрос. Ти казват отговор. 12 терена за децата,
3 центъра за възстановяване, общежитие за 200 деца, храна по диетолог и приключваш веднага, въпросите спират, въпросите и така, ние се връщаме в мизерията. Примерно, ако беше, ако си ходил скоро в Национална спортна академия, преди 10 години каква беше или преди 5-6 години, и сега е уникална. Съвсем скоро уникална. И ето това е инвестицията. А защо? Благодарение на ръководството на академията, европейска академия. Не можеш ли същото? Чудесен пример да ме подсети. Скоро ходих и наистина съм впечатлен. Това ми е проблема, че се давам такива съвети и много хора са недоволни. Ами като има добър администратор, добър директор. Не можеш ли също да се направи в Левски? В ЦСКА толкова пари минаха. Собственици, най-богатите хора. Защото нито един не инвестира в армията. ЦСКА поне в момента го нямат финансовия проблем. Поне нямат дългове, не трупат дългове, нямат го финансовия проблем. Има ред в счетоводството и в това. Плащат си редовно ДДС-та, работи. Осигуровки. И в Левски го правят, опитват се. Славия го правят, Венци няма никакви такова. В Локото също го правят, обаче държавата не им помага с нищо. А стадиона на кой е собственик? На държавата ли? И ти не можеш да си построиш дома и да ми го еш под найем. Нали? И разбира се. Си си делиме 50 на 50. Сега дай да елементарно е. Темата първенство. Първи в края на сезона. Лудогорец. Втори. ЦСКА. Трети. Тежка борбата. Тежка борбата. Локо Пловдив, Черно море, Левски. Записвам те да знаеш, може и този път прогнозите да са едно към едно, че много те хапат за тия прогнози. Някой път. Някой път, когато реално ми се иска резултата, такъв какъвто го дава. Измъквам се, защото реалността не мога да кажа, когато ЦСКА играе с Лудогорец, че Лудогорец ще ни бие. Няма шанса, те ни бият 4-0 финал за купът. Мога ли да кажа, че... Сигурна прогноза и ти няма как да я сбъркаш. Тя е националният отбор. Тия квалификации сме ги забрали, дано да не сме последни. След това почва Лига на нациите, където сме в трета урна. Там можеш ли да прогнозираш класиране на най-после национал? Не мога, като гледам. Те нещата имам чувството, че става човека, все по-зле. Защо по-зле? Колко треньори се смениха в националния отбор? Много. И тогава какво ти говори това? Че материала, с който работят, това е. Нали сега обаче виждаш футболните специалисти, какво казват? Че Младен Кръстайче пробва, оказва се, близо 50 футболисти за няколко мача. Не може да стане така. Не може всеки мач да сменяш 5 Това имам, ето това те питам. Смяташ ли, че Младен Кръстайче се пробава в тези квалификации? След нова година ще имаме още един нов селекционер. Не, защо? Не знам, футболния съюз си носи отговорност, но аз отдавна съм им предложил един вариант, който не знам, никой не го иска. Един лескар, не го обичам, но го уважавам. Добър работник е за мен, Кокъл, Велев, треньор на националния отбор. Що не го дадем? Ще вземе 10 000 лева, 15 заплата, ефтина, няма да е по-лош от никой от тия, и ще свърши повече работа. И ти гарантирам, че ще вземе най-добрите българи да играят. И другото, което ще има най-забавните и запомнящи се пресконференции. Окей, но той няма никога да дигне телефон някой да му събави да каже, вземи той, защото играе, а това се прави много често в България. Смяташ ли, че националните селекционери продължават да им се обаждат да взимат определени футболисти? Дали менеджери, дали собственици на клубове? Дали им се обаждат, дали се срещат? Не мога да кажа, но всичко, което взимат, не можеш всеки матч да сменяш по 5-6 човека. Добре, Деме, ето го твоя приятел не, Емил Велев. Чете ли му последното интервю? Каза, човека прави много хубава ракия и пее прекрасно за Младен Кръстайч. Хубаво, това не значи, че... Грешка ли беше назначаването на Младен Кръстайч според теб? Не е грешка за мен. Той е добър треньор. Защото е добър треньор. Просто той се чуди откъде да намери качество. И кажи ми един лидер от тия. Значи всеки клуб. Дали ЦСКА, дали Левски, дали Славия, дали Локото, как Локото го имат, да. Черно море го имат. Трябва да имаш лидер. Лидера трябва да е българин. Лидер? Кой? Ние в ЦСКА на времето имахме 10 лидери. Всичките бяха с характер. Всичките. Но леднеш ли на мача, там вече си съвсем друго. Но няма... Сега кажи ми в ЦСКА един българин лидер. Стоицов, добро момче, добър професионалист. Кой друг имаме? Христов имаме. Левски ми кажи един лидер българин. Един?
Който иде? Да, Левски имат Адриан Краев, капитан. Адриан. Да. Да, Адриан Краев. Да, добро момче, работливо момче, но не може той да ти е лидер. Май липсват добър работник. Класните. Класен е лидер. Ама и тия футболисти, дето играеха и по големите европейски първенства. Затова ти казвам, няма българите. Как? То почти няма българи. Виждаш вечер, къде ги купуват. Най-добрият ни футболист, виждаш къде го въртат без спот. Къде? Ми можеш и при нас да е в ЦСКА. Да. Какъв е проблема да е в ЦСКА? Цитат. Георги Иванов в две последователни изказвания, официални появи пред медиите. На верния път сме. До две години ще имаме много силен национален отбор. Как го виждаш, че може да стане това? Това не е лошо като изказване и като идея, но трябва поне 8... В този момент виждаш ли го до 2 години? Ето казвам ти, че трябва да имат 8 човека, които да не ги сменят. 7 човека минимум трябва да има в националния отбор, които да са с тек да започва мача. Поне една година. Тия момчета поне 10 мача да изиграят. Заедно. Само едни и същи. Само едни и същи. Аз не виждам как... Тоест виждам при друг треньор, защото младен значи, кръстаеч. Значи при треньор. Не говориме дали си ти, дали съм аз, дали е кой друг. Кой ще бъде следващия национален селекционер според теб? Ти предлагаш Емил Велев Кокала. Абе, моето мнение е, че 7 човека трябва да са титуляри, да си направи отбор. Поменава с името на Илия Груев, че той ще бъде и е избран от Боби Михайлов за следващия. Нема лошо, професионалист цял живот е в Германия. Запознат с... Дали го изхъбим и него, че много минаха преди него и то големи имена в българския футбол. Красимир Бълъков, Христо Стоичков, да не ги споменавам всичките. Пламен Марков, лошо ли беше като треньор? Четах скоро пък един коментар друг, един че в момента двамата едни от най-добрите български специалисти са без работа. Станимир Стоилов и Димитър Димитров. И да. Да. Които са се справили между другото и успешно именно в националния отбор. Затова ти казвам, че който и да сложиме качеството на... Ти преди малко го каза. Ние нямаме един играч, който играе в... Не говоря за първата петица класен отбор в чужбина. Говориме за от пето надолу место. Един ми кажи българин, който да играе. Един. Да ми изберат последните 5 години. Един българин, но който там играе. Там се докарахме. Е, тогава какво е виновен треньора или футболния съюз? Или Боби Михайлов, или Бербатов, добре, или Стиля Метро. Окей, да. Става Бербатов, нали? Айде да видим твоето мнение и по това въпрос. Ти си собственик на Локо Плодио, господин Крушарски, възпитан, интелигентен човек, бизнесмен. Бербатов му звъни, аз ти давам как трябва да тренират децата в вашата школа. Или в Враца, или в който и да е клуб. Как ще реагираш ти като собственик? Той ще звъне или на Гриша Ганча да му каже как да тренират децата. Никой няма да стане това. Колко пъти нашите големи футболисти са дошли при децата да ги видят децата, да тренират с тях. Емо Костоинов, Любо Пенев, Тойчо Младенов, Ради Зраз, Пас Дживизов ми. Поканете ги, бе! Седмицата два пъти да дойдат по един час. Колко още очакваш Боби Михайлов? Вие се познавате лично да управлява българския футбол? Сега се познавам за всички. Аз знам. Какво ти кажа? Усещаш ли от него вече една досада или нежелание? Значи преди 5-6 години тогава се предложи Бербатов да стане помощник, вице-президент на футболния съюз. С общество такова, що не стана. Да влезнат вътре, да влезнат в управителя. Може да не е споделял. Стилян, Мартин също. Спомням си го този път. Не бе, да влезнат. Подготвени ли са тези момчета? Чакай малко. Да влезнат в управата на футбола в България. Всеки от тях е бил голям футболист, нали? Играл е много професионален футбол. Страхотни са. Да влезнат вътре в управлението на клуба. Вместо Венци Стефанов ще влезне Мартин Петров. Вместо, кой каза някой президент пак, имаше там двама-трима. Да. Гигов ще влезне Стилян Петров. Значи всеки от тях ще влезне... Кой друг имаме ли някои такива безработни? Добре, може да не се чувствали тогава. Сега подготвени ли са тия млади момчета? Те вече не са толкова млади. Какво значи подготвени? Те не са работили нищо. Значи, когато човек не е работил нищо, Боби Михайлов, нали знаеш къде беше заместник? На батето. На Иван Славков. Да, след това беше в... Да, вице-президент беше. Значи, трябва да почнеш от някъде. Страхотни са и тримата. Професионалисти в футбола.
Но в бизнеса и в работата няма нищо общо едното с другото. Нека не се бъркаме, но те трябва да влезнат в управлението на български футбол. Аз съм за да влезнат в управлението на български футбол. Да видят техното мнение. Начина по който те ще променят. Ще бъде интересно за всички. И ще бъде интересно за всички, разбира се. Какъв е проблема да влезнат? И другото, ЦСКА ми е винаги тема на сърцето. Защото и всичките футболисти на ЦСКА, големите, не са там на стадиона. Не са при децата. Какво пречи? Какво пречи да са при децата на ЦСКА? До треньора, който ще са избрани. Това е приемственост, това е уважение към хората. Футбол не са същата работа. Уважение към тия играчи. Боби е помогнал на всеки, който има проблеми. Няма някой, който се обадил да не му е помогнал футболния съюз. Да извади пари. Не, че го защитавам. Аз съм на... В момента сме с тебе на кантара, като аз предлагам тия, които искат да влезнат в футболния съюз, да влезнат в управлението там. Дали има изпълком? Бербатов ще влезне в вице-президент. Вече е ясно, че тия момчета няма как с Боби Михайлов да мелят брашно. Защо? Защото те са твърда опозиция и казват, че... Аз съм убеден, че Боби ще послуша техното мнение и ако Бербатов седнат двамата да изпият по едно кафе, двамата и Бербатов много да му кажа... Много интересно нещо предлагаш. Смятам, че Бербатов и Боби Михайлов могат да намерят абсолютно общи позиции. Абсолютно. Какво е? И двамата бека големи футболисти. Събери ги ти. С удоволствие ще ги събира, но не пречи бе да изпиеш едно кафе, да чуеш мнението на другия. Могат ли да бъдат забравени множеството критики и по едната? Те в България всеки пьое. Значи това в България е номер едно. Всеки гледа да вземе само комисионната и парите. Нищо друго. Значи аз съм убеден, че Боби Михайлов Бербато предложи един добър начин на управление. Съм на 100% убеден, че Боби ще го приема. И ще го направи. Ще го приложи. Гарантирам ти 1000%. Така мисля. Това е мое мнение. Са все пак, нали знаеш, всеки има мнение. Разбира се. Разбира също и за Стилян и за Мартин. Същата работа. Професионалисти в футбола играли. Обаче едно е да даваш шакъл на журналисти или на некъде пред преси и такова. Друго е да седнеш на маста и да работиш. Да работиш. Утре има мачове. Какво е вашето мнение? Защо тоя треньор сменя 6 човека българи всеки матч? Да видя мнението. Защото сега не си чул мнението на Бербатов, на Стилян, на Мартин. Защо тоя треньор, примерно сега е тоя треньор, защо сменя всеки матч по 5-6 човека, ги върти в състава? Те какво мислят техното? Правилно ли е това? Или не е правилно? Откъде идва Георги Илиев? Майкъла? Майкъл откъде? От Ливърпул матча. От Ливърпул с матча. Ние биехме всички отбори. Имаше уважение. Биеш Монако, шампион на Франция 5 години. Биеш Нотингам, шампион на Англия 2 пъти. Ливърпул 4 пъти. Реал, шампион на Испания. Шампион на Полша. Всички тия, но ние бяхме едно. Да, имаше групи и в ЦСКА. Но когато излезнеш на терена, ти излизаш, защото съм най-добрия. Защото съм ЦСКА и съм с червената фанелка, съм най-добрия. То не е златно само за ЦСКА поколение, то се е направо златно българство. Защото ние гонехме топките на големите. На Жеков, на Пенев, на Якимов, на всичките тия. И ти ги гледаш с уважение, така ги гледаш горе. Сега нямат нищо такова. Ти си шампион 4-5 пъти, те не го поглеждат човека. Ема защото нашето първенство, знаеш, е подценявано е и са много скандали. И другото, което хората смятат, че ни е много слабо първенството. Затова и няма хора по стадионите. Не, нямат уважение вече към... Промениха се времената. Това е другото, което всичко. Хората са някакви изнервени. Полуфинала с Байерн Мюнхен. Максимума на възможностите на този отбор на ЦСКА. Глупости. Отивахме на финал. Просто това е единствената грешка на Паро Никодимов. Този матч при 3-0 за нас. Те вкараха Хьонес. Трябваше да ни завърти. Аз играех с Румениге. Хьонес ни вкара 2 гола. Трябваше да направи там малко промени. При 3-0 не трябваше повече да им доказваме, че сме по-добри от тек. А трябваше да развалиме матча, да се прибереме малко. Да развалиме, да си пазиме този хубав резултат. И да си отидеме на финал с Астон Вила. На 300 мача бивих в началото в професионалната ти кариера имаш. Най-паметният, този, който никога няма да забравиш. Какво ти кажа? С Ливерпул са много силни мачове. Гари Бъртъл съм го пазил 4 мача, гол не е вкарал. С Нотингам, Ян Ръш с Ливерпул, Гари Бъртъл с Нотингам, с Монабе. Много силни мача. Значи, кой ти е било най-трудно като защитник? Най-тежкият ти нападател, който е трябвало да опазваш.
Мишо Вълчев имаше инфлески интересен. Имаше много силни футболисти. Братя Петрови, Марик. Беха страшни футболисти. Всички клубе, Берое, първият ми матч, един от първите ми беше с Петко Петков. Ти знаеш какъв футболист? Те са нямат понятие срещу какви играчи играеха в клубовете. Това е такава мизерия са в клубовете. Играят някакви, които... Какво да ти кажа? Ти матч с... една година играеме с Локо София на Васил Левски. Вече сме шампиони. Начко Михайлов, едно пълничко такова закръглено. Бог да го прости. Стоян Йорданов. Водим едно, но два на един не биха. Един гол от фал, един гол от ъглов удар ни вкара. Славия. Сега ти футболисти. Григоров, Желязко. Всеки клуб. Значи аз, ние не делихме, ние българското първенство бяхме няколко години шампиони, нас ни трябваше европейски отбори. ЦСКА живееше с европейски отбори. Паро Никодимов, един уникален треньор. Уникален Стоян Йорданов. Той, при него излизаш и ти си най-добрия. Ти си най-големия. Това е достатъчно ти е, че ти излизаш и си най-големия. Не ме интересува дали е 4 години шампион на Европа или на Англия или на това. Аз съм... Чувал съм легенди за твоята безкомпромисност на терена като защитник. Някои твои съотборници викат, а някой мачове беше голямо ренде. Човек минаваше, обаче топка не минаваше през него. Това беше най-тежко в сряда. Когато играехме титуляри срещу резерви или защитници срещу нападатели. И какво се случва? Няма го пита и Спас Живизов, Цецо Йончев, Стойчо. Те имаха да играят защитници. Нямаше компромис никъде. Нито в тренировката, нито в контролните мачове, нито в мачовете. Отиваш и играеш за ЦСКА. Та фанелка. Значи аз съм победител. Една година играеме финал за купата на България. Бехме били при това Ливерпул и сме в Пловдив 40 хиляди на големия стадион с Спартак Варна, някакъв отбор. Тогава беше отстранил Левски преди това. Играеме с Спартак Варна, напрежение, Паро Никодимов. Викаме, бе, ние бихме Ливерпул, бе, ти играеме Спартак Варна. А вика, те биха Левски. Викам, 15-та минута, 23-0, 4-0 ги бихме. Това ли липса на сегашните млади футболисти? Всички бяхме характер, но да ти кажа нещо, ние всички, примерно, след матч ходехме в Шератон. Боби Михайлов, Ласко Сираков, Илиана, с жените, вечери, купони. Там отиваме в японския, там отиваме големите. Кой беше най-големия купонджия от това поколение, според тебе? Аз бех най-отворен от всичките, а Боби Михайлов беше най-големия купонджия. Но и нас виждали, виждали сме клипове с Боби. Примерно Спас Дживизов, Стойчо Младенов беха страхотни проведени, но те не излизаха. Заведох ги за пръв път. Заведох ги за пръв път вариатето в японския. Уникално. Всичките съм ги водил на всеки, защото аз бях отворен много и освен футбол, имах си начин да изкарвам и друг вид пари. А то главата ми работеше за кога ще свърша с футбола и какво ще правя. Знаеш, но имахме много добри приятели. Всички бармани, управители, хора, които идват и ти се радват, че си бил. Виж, и сега няма. Те никой не излиза от тия. Аз не съм видел в едно хубаво заведение. Освен студентските са много активни. Чужденците по студентски град са само много... студентски. Само студентски. Ама студентски град не е фактор. Фактор е капитан Кук. Фактор е Панорама японския. Фактор е Интерконти на Пещерска Антони Наско. Фактор е да не ти ги изреждам не къщата ги с часовника. Да не ти изреждам 10 топ места, където като влезнеш и кае, е това е Петров от Левски. Те не познават един. Ти знаеш и те ходят по улиците, аз ми казват, е това е на Левски най-добрия играч. Какво да ти кажа? Много, много ти благодаря. Супер интересен беше разговора за мене. Не, ще, направим, за... ще направим и втора част, да знаеш. Винаги си добре дошъл. Благодаря ти. И да знаеш, записал съм прогнозите и ще ги следа. Да знаеш, ще се чуваме след Левски ЦСКА, първо след дербишата и на края на сезона. Значи тези мачове, ЦСКА, Лодогорец и ЦСКА, да не им затвориш, са ми в сърцето. Да не им затвориш. Не, те са ми в сърцето. Искам да ги бием и двата отбора, но аз искам първо да си направим стадиона и ЦСКА да излезне в Европа, да си върне самочувствието и феновете да са там 15 000 човека,
да са на стадиона и да се радват на футбола, който играе ЦСКА. Благодаря на Георги Илиев Майкъла за откровения и много интересен разговор в третия епизод на нашия Фенкаст. С това завършваме. Всичко е лично. Персонално. Персонални бонуси всеки ден. WinBet.bg.